Здравейте, аз съм Кристина и съм се събрала днес с тези прекрасни бутилки, защото имаме много важна работа за вършене. Тази работа е свързана с награди, а тези награди са първите, които ще раздадем за нашата кампания Българските виноотличници, която реализирахме заедно с дългогодишните ни партньори от Divino с подкрепата на MasterCard. Каква е тази кампания Български виноотличници? Може би знаете, че екипът на Divino целогодишно опитва много вино, като една голяма част от това много вино са българските вина, които се произвеждат постоянно и по много в България. И в февруари и март, така по много интересен начин, те презентират и представят класацията от 50-те най-добри български вина за конкретната година. Това се случи и тази година и ние знаем вече кои са топ 50 на българските вина, според Divino. Какво направихме заедно с тях? Решихме да се фокусираме малко повече в българското вино и в Каса Вино и да ви предложим следната кампания. Всеки от вас, който закупи българско вино от регалите в магазините ни или онлайн и плати с MasterCard, може да участва с попълването на един такъв талон за наградите, които ще раздаваме всяка седмица в продължение на няколко месеца. Днес е първата сряда, в която ще бъдат спечелени първите 3 бутилки, виждате ги тук, но за тях по-късно. Какво друго трябва да знаете за тази кампания? Divino Top 50 може да разгледате всички вина, които участват в класацията на техния сайт Divino Top 50 divino.bg. Една голяма част от тези 50 вина може да намерите и в нашия сайт, в специална секция Divino Top 50 или в магазините, като те ще бъдат маркирани с ето такъв таг, който ви показва, че това вино е български виноотличник и е селектирано от екипа на Divino в Divino Top 50. Хубавото е, че Divino не са се ограничили само в 50 вина, а са решили да направят и други мини класации, като най-добра покупка, като вина от по-къси серии, т.е. под 2000 бутилки, най-добро бяло, най-добро десертно и така нататък. Но за това ще си говорим следващата сряда, защото тогава гост ще ми бъде Емо Коралов. Сега съм сама, но това няма да е винаги така. Да се върнем към вината и към тези, които ще бъдат спечелени и техните съответни късметли, които се намират тук в тази купа и още не знаят. Първото вино, което днес ще бъде спечелено, е виното на Орбелия via Аристотелис, бял бленд, който е всъщност бленд от 3 бели сорта: Шардоне, Тамянка и Сандански мискет. Шардонето е класически бял сорт, Тамянка и Сандански мискет са 2 регионални български сорта, като идеята е да бъдат те в комбинация. Тук енолозите са 2 дами, Десислава Хитова и Надя Илиева, които са създали този бял бленд. Освен, че е избран в Divino Top 50, виното е получило и награда в селекцията Best Buy, т.е. най-добра покупка. И третото важно нещо за това вино е, че то в момента е на промоция в Каса Вино, защото от днес вече е актуален нашия пролетен каталог. Тоест може да си вземете вие Аристотелис на промоция и да участвате за наградите за следващата седмица. Днес ще го спечели някой, който е пазарувал миналата седмица. Сега да видим кой е той. Така, тегля. И си избирам Благовест Стойчев, който е оставил своя имейл и телефон. Пазарувал е в магазина ни в Младост, София. Ето Благовест. Не знам дали ще видите, но аз ви го показвам. И го заделям. За него има една бутилка via Аристотелис. Следващото вино, което ще бъде спечелено, е вино с висящ етикет, но това е виното на Двор номер 1. Нов български проект, който от скоро е по регалите на Каса Вино. Ние с екипа, както знаете, винаги дегустираме вината, които са в магазина, и когато нещо ни допадне, то не се листва при нас, но това вино ни допадна много, не само то, но и другите вина на Двор 1.
В случая това е бленд Каберне Фран и Каберне Совиньон. Регионът е Сакар и съответно виното е също от Divino Top 50. Сега, малка вметка за класацията. Имаме топ 50 вина, знаем конкретните позиции на първите 20, т.е. знаем вината от първо до 20 място. Вината от 21 до 50 място са миксирани, всички те са хубави, всички ни харесват, но не знаем конкретната им позиция. Така са и двете вина, които до момента ви представих. Сега да видим кой ще пие Двор 1. Така. Жана Илиева Минчева, която си е пазарувала също в каса вино Младост. За нея е това вино Двор. Ето, заделя ми нейния талон. Преминавам, малко първо ще си глътна една глътка вино. Преминавам към следващото вино, третото за днес, което е Гомотарци Гъмза. Българския сорт Гъмза, региона на Видин. Това е вино на Бонония Естейт, направено под зоркия поглед на небезизвестния Стефан Пирев. И това вино вече може да бъде конкретно посочено, е на 20-то място в Divino Top 50. Също така е избрано и като Best Buy. Да видим при кой отива тази Гъмза. Хоп. Боряна Димитрова, която си е пазарувала в каса вино Дойран. Супер! За нея има една Гъмза. Така, това бяха късметлиите днес. Ние ще се свържем с тях, как могат да получат вината си. А следващата сряда, когато отново ще бъдем в каса вино Скобелев, няма да съм сама, ще имам компания. До мен ще бъде Емил Коралов, който е главното действащо лице в Divino и съответно ще ни разкаже доста по-подробно как се случва класацията Divino Top 50 и други интересни неща. Да заедно с него ще изтеглим следващите трима късметли, които ще спечелят следните вина. Росиди Маврут 2018, Царев Брод Совиньон Блан Резерва и още един сравнително нов проект Мелвино Резерва. Ето, те даже са си сложили стикерче за Divino Top 50. Това е от мен за днес, в тази прекрасна сряда. Благодаря на всички, които изтърпяха това видео. Ще се видим скоро. На здраве! Заповядайте в каса вино да си напазарувате за празниците.